След гласуване в пленарна зала, държавната помощ за отстъпка от корпоративния данък срещу направени инвестиции ще се прилага и през 2023 година. Това е добра новина за сектор зърно. Защо и какви задачи още си поставя браншът, вижте. Земеделските производители няма да плащат едни лихви, грешни лихви, които щяха да бъдат плод на неразбиране на хората от парламента и закъснение поради някакви си причини. Имаме други задачи, важни по отношение на дерогацията на определени препарати за растителна защита. Знаете, годината е тежка, имахме висока популация от ливадна пеперуда, хоботни, който е. Очакваме действията на господата от БАБХ съвместно комисията, която разрешава. Проблемът там е такъв. Те са директори, те са управляващи, обаче не искат да поемат отговорност. И такива хора последствие стават едни писарушки и да са угодни. Не може да ми се даде становище да се подходи отговорно към проблема. Сега, кой както иска да го разбира това нещо, но за мен това не е работа. Който не работи, да се маха. Това е. Нас не писна от бюрокращани хора, които не разбират, нямат стаж, практика, да решават съдбите на други производители. Надявате ли се да има редовен кабинет? Определено не. Знаете, че съм искрен. Виждате ситуацията. Дава ли ред до съставяне на правителство? Вече нещата отиват друг начин. Поне от 2 месеца нещата стоят за избори март.